се представи именно с песен на Краля на попа. Той смята, че има потенциала да се превърне в следващата музикална сензация. Приятелю, радвам се, че дойде при нас. Имаш страхотно усмивка и излъчване. Пожелавам ти успех на сцената на X Factor. Здравей! Здравейте! Как се казваш? Стефан Колев, на 26. Откъде си? От Димитровград. Там е развит стил, в който предполагам няма да се изявиш днес. Не. Добре. Защо реши да дойдеш на кастинг? Ами защото е голямо преживяване и много, много приятели ме караха, насърчаваха ме и реших да се пробвам. Учил ли си някога пеене? Не, никога. Коя песен ще ни изпееш? Heal the World на Майкъл Джексон. There's a place in your heart, and I know that it's love. And this place could be brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you'll feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there. If you care enough for living, make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place. For you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for living, make a better place. For you and for me. And the way we want can see through your avalanche of face. And the world we once believed in will shine again in grace. Then why do we keep surrendering life? Though it's earth crucifies us all. Though it's plain to see just what is heavenly. Ти си първият човек, когото няма да нахраня заради Майкъл Джексон. Много добре, много. Когато си затворих очите, последното нещо, което щях да допусна, е, че ти си бял. И искам да ти кажа, че съм супер впечатлен от теб. Ти си изключителен, уникален и носиш нещо много специално в себе. Може би едно от най-добрите неща, които съм чувала от неговото творчество, изпяти от някой друг. Пред мен моите колеги са си оставили ушите някъде в гримерната. Какво е? Моето мнение е, че ти просто копираш много добре гласовете, но е фалшиво. Пееш горе-долу добре и с горе-долу същата интонация. Аз на това му казвам стил. Да гласуваме? Да. Да, от мен. От мен е не. Ако са две нета, няма да продължи. Така ли? Да. Трябва да има большинство. Искам да те видя на финал. Да. Оли, айде, Боли, да се отвори си ушички. Какъв финал. Да, ти продължаваш в X Factor. Мерси много. С това спорно прието изпълнение прослушванията в София за този ден приключиха.